Давай, Сережа. Пътят снимай, а така. Там сега другия превоз. А така? Сега коментирай ситуация. Само газ да греба на този джип. Тези гуми поддържат, ама околото го тварят. Зато и трябва с газ да може да се чистят гумите. А те са голям грайфер. Нали точно критики? Те са голям грайфер за кал. За кал, ама... Ти виж как хвърлят отстрани, бе. Само с газ, брат. То дрони, кой е този джип да? Виж тук хвърля кал, бе, по тавана чак. Не мога. Сега те с голови не спривърват, бе. Инокенти и той се задава. Инокенти, да. Види? То снима го бъркаш, но други ден Милютеню ще я прави. Тук, бе, гледай как го рисува. Двата джипа се въртят тук. Чекай ги кара, бе, гледай как са водиват. Значи тук ще бъде шоуто, явно. Края тук е здесь. Ай! Има 14 минути още може. Те варят на втора, ама оборотни двигатели, заради той тъй става. Да. Ама ти на тост малко му губиш оборотите заради. То, ако с обороти да не са твари двигателя, по-ще вари. А той пута, я го виж, той е Сашо тежък. Али стига, бе. Тежък беля. От моята страна по това, нали? Да, бе. Нещо от нашата ни пута.